3 метра височина е описано в тези, които са го открили. Зевс, какъв беше той? Залмоксис. Не е Залмоксис, не е, друго си написал. Залмоксис е там в Добруджа. Аз ти предлагам долу повече да не ходим драките. Ако искаш малко да мръднем. Те в скалите, тук има, той каза, вкарани цистерни чак. Той е мек камъка. И са копали там от душници някакви. Или оттам наливат, прокарват маркучи. Стълба има нагоре. Ето стълбата. Тук няма да има такова нещо. Дай да отидем за тоная сграда, където в началото, между двете сгради, дето е описано. Там се видя човече, може би много се е разтаковало вече. Ама ти забелязали, запомни ли картинка такова представляваш? Да, главичка с хърчички. Ама две колони отстрани, той се държеше комай за колоните. Еми да, ама тази е имам снимката. Имаш ли снимката? Я извади пак. Тук запустело, израсло. Търсим една фигурка. Хубава ми. Обратно става. Ето и търсим. Виж къде се държи за едни колони. Ами е там между сградите, освен. Там трябва. Между две големи сгради. Не между тези малките. Имам чувство, че се спъна да падна от тия лианите. Тук влакови вече не минават. Имало едно време в България разрухата. Че мирише на петроли, на горива. Варовикова скала. Отгоре е по-едро и Сарони и пада долу. Направо бяла като вар. ПВО. Само военните да не са го приебали. 3 метра височина. И то явно няма да е толкова голямо. Идеята казваш, ама тук е много високо там горе. Не е толкова. 3-4 метра. Виж сега глава. Ето едната колона, дето си взема са отчупило. И аз само съм убили ръцете. Аз така го правя. Мястото е унищожено, защото се забелязват отвори, където са разпробивали камъка и са го взривявали и са го разширили, за да вкарат тези цистерни, които са вероятно на военните. Дизелови горива и така нататък. Това, което търсим, тракийското светилище или фигурката на Зевс с бел сурт, липсва, няма го. Унищожено е. Е било на това място някъде. Обаче, като са примахнати камъните, е заличено. Река Дунав.
място на божеството. Деца го изрязали римските войници през тяхната епоха. Явно имало някой от тях тракиец. Нещо е такова, си спомням, че пишеше. Нали, във войската. Македонския легион е бил разположен тук, доколкото си спомням. Е повече в описание. Картинка има поне. Ама искахме на живо да го видим. Не успяхме. Не ми жалко. Първо е супер обрасло, скоро може да е паднал от скалата, но мека. Много мека, много мека. Но интересно, те са го открили 50-те, 60-те или 70-те години. 50-те, 60-те няма шанс да го видим въобще. Няма шанс, жалко. Това е река Дунав. Thank you.